Привет на всички! Днес 20 юли. Ето каква новина чета в Dir.bg. Мъж с тротинетка лети с 100 км в час на магистрала Хемус. Даже са пуснали и видео. От високата скорост той едва удържа двуколесото возило, става ясно от разпространените кадри. Бе той как не падне и си щупи главата? После ще четем друга новина. Мъж карал тротинетка, бере душа в Пирогов. Само в България може да видиш такава идиотщина. Кажете ми, в някоя нормална европейска страна ще се качи ли някой на тротинетка, на магистрала и то да кара с 100 км в час? Това само... Що за идиот трябва да си? И оставете това, нека си щупи главата той. Проблема е, че ще падне и ще предизвика верижна катастрофа и хора, други, невинни, ще пострадат заради този абсолютен идиот.